И здравейте хора, аз съм Иван и тук до мен е Ментар. Мертар, там както се казва. И ако искате да му гледате клиповете, търсете го в YouTube. Той също снима клипчета. Той има повече от мен абоната. И какво значение? След това навярно е. И ще снимам аз Clash of Clans днеска. Нещо малко се забави. Нещо бъгна. Стара. Тръгна. Почема, преседвам. Окей. А да ми вижи града, бе. Имам 853 купи. Той също е играл в Clash of Clans. Но е стрил, да. Сега ще нападаме. Видим днес. То са го нападнали? Не ди е по-добре. Що? Отиди на някой друг просто. На златности. Някакви такива обаче. И аз имам, ама са по-малко от него. Не имам предвид, че нападай по-слаб. Търси то с не. То с много малко. Има Уиз. В смисъл, Wizard Tower има на гадно място. И на този. Аз така мога ги мразя, дето има тук два читавара и два. Но той аз съм такова. О, то се ява. Да, не обаче не зазигна. Плачка. Да. Аз като тук. Да, нещо стане, защото мисля, че нищо не става, но аз не знам да ще го спускам. Искай там да има. Другия път трябва да искам гигиите, но ще ми правят да вършат работа. И не бяха гигантите, като не унищожат Вистаура и после Арчер Таура. За мен няма накрая хора. Гледайте с мен тук. Дълчете. Имаше 3 Мотор има. Айде, замина. Чакай, нещо. Загубих 14, купи ма вземеш 30. О, 319 злато. Сега ще искам гиги. Гига. Гиги. Да, не така го пише. Опа. Няма целя готово. Той има ли някой в плана да идея няма? Да, всички не. То постоянно се пише. Колко сме писали? Ти нямаш достатъчно място, бе. Имам 15, мога да ми дадат 5 гиги. 7 лева. Да вземат Що гигантите колко място вземаха? 5 място, 5. И ти що имаш 15, значи 3 вече, какво викаш 5? Опа. Не можеш да смяташ, бе. Не бе, просто казах 5, защото вземат 5 място. Имам балони 2 лева. Тях не ми трябват още. Не, Арчер не ги чуй. Не, между другото вършат хубава работа. Само ми трябва и зми, в смисъл, върни. Да, зми там. 20. По-добре, да, зми 20. И тук обаче зми... Не, гиги не ми... Зми такива, зми... Не, аз не ги използвам. Ама зми, за да ти взимат там злато и неща. Не, аз ги използвам тя. Не ми трябват гоблин на мене. Видиш с малките цифрички. Нищо не по-добре. Чакай да видиш какво става за въпрос при другите от клана. Първия. Това съм игра. Един път случайно се падна срещу него. Аз веднага съм махнах човек. Гледай. Какво представлява? Да, аз съм играл срещу него човек. Ама така е по-слабо, така е по-силно. Чакай да видиш се страни. Тя малко... пак се е качила нагоре. Да. Тя добре. Тя уиставовете... Я къде са? 7. Те... На батко ми са много повече. Но той има по-малко пики от нея. Аз също те разбирам. Значи той е по-добър от нея. Ама и... За какво се пише пък мъка? Нали? Макар не съм решил да го Мене много кефе тест.
Неговица също. Ще Да, да... пека втори лева, човек. Аз Тук има трети лева. за малко да си взема. Чакай да намеря някой с пека и ще ви... Аз имах пека втори лева. Ама... Чакай тези. Аз се изтрих, ако стигна пак къде. Аз приятел пък не вече. Да, не знам. И до другия път. О, Иско ми даде 6 лева, гиги. До другия път, хора.